Както се очертава, това ще ми е последното изказване в Общинския съвет. Благодаря. Води се аудиозапис, господин Кадиев, ще бъде размножаван. И тъй като разбирам, че искате да помогнете на госпожа Фандъкова с спирането на тази сесия, ви предлагам да помогнете по друг начин. Просто гласувайте за листата на БСП. Имате прекрасен начин да ни разкарате от тук. Пожелавам личен успех на всеки един от вас. Няма да мога да гласувам за всички, но мисля, че живея в друг район. В 23-ти ли сте вие? Значи ще си помисля сериозно.